Патриот е. Душа дава за наука за свобода, но не своята душа, братя, а душата на народа. И всеки му добро струва. Само знайте за парата. Като човек, що да прави? Залага си и душата. И е добър християнин, не пропуща литургия, но и в черквата зато и ходи, че и черквата и търговия. И всеки му добро струва. Само знайте за парата, като човек, що да прави? Залага си и жената. И е човек с добро сърце, не оставя си рома си. Но не той вас, братя, храни, а вие него с труда си. И всеки му добро струва. Само знайте за парата, като човек, що да прави? Изяда си и месата.